Добър вечер и от мен. Започваме с отзивите след като Крумовград прекъсна дългата си серия от 5 поредни загуби в ЕФБет Лига с играч на матча Матеус Енрике. Капитана Божидар Кацаров ще му даде шампанското, но ние ще разговаряме именно с Божидар Кацаров. Бошка, поздравление за победата. Много дълга серия без успех. Как се стигна до тази победа днес? По принцип бяхме влезнали в една много лоша серия, която е необяснимо защо. Най-големият проблем беше, че не вкарваме голове, а ние имаме наистина много добри нападатели и това им тежеше и на тях много. То се вижда, те имаха днеска доста положения, просто може би късмета, който нямаме, там е проблема, че те наистина всичките нападатели са на топ ниво. И днескашния мач беше много важен да се отпушат, както и той сега днес се отпуши, игра много добре. Всички играме добре. Ние сме наистина много голямо семейство и това го показваме всеки мач. Няма значение дали побеждаваме или губиме, ние сме винаги едно. Всички се питат доколко липсата на Александър Колев, голмайстор на Крумовград, голмайстор от ЕФБет Лига през миналия сезон, ви тежи през тази кампания. По принцип това го говорим всеки път за Алекс и излишно му вкарваме някаква енергия към него, която вече е в друг отбор. Мисля, че няма смисъл вече да го споменаваме Алекс, защото той си е в друг отбор, развива се добре, играе добре, помага на Левски. Нека да в момента да акцентираме върху нашите нападатели и върху тяхните качества. Алекс е, да, топ нападател, е много добър приятел ми е, но нека да му вкараме на него някакви постоянни енергии към него. Няма смисъл това не. Ще падне ли сега напрежението от вас, което неминуемо се натрупало след 5 поредни загуби? И то напрежението във футбол е най-сладкото нещо цяло. То винаги няма ли напрежение, ти значи не си жив. Да, може би играме следващия кръг с Лудогорец, защото смениха програмата. Този матч може да гледам да забавляваме и мисля, че сме в добър резултат с тях. Една победа, един равен, една загуба, което не е толкова зле. И в този ред на мисли, в този момент ли пък идва паузата в първенството? Сега ще починете малко, ще успеете да потренирате нещо, което трябва да се подобрява. Ние като цяло тренираме винаги едно и също. Просто накрая ние сме артисти на терена и ние трябва да излеме да си изиграме добре матча. Всичко зависи от нас на терена. Това винаги съм казвал. Треньора е до тъчлинята, след това сме ние. И финално, 6-то място от миналата година по някакъв начин тежи ли, тъй като малко или много очакванията към вас са завишени тази година? По принцип, начин, това е хубаво, че хората имат очаквания към нас, значи наистина сме добър отбор. Мисля, че има време. Нека да първенството е много дълго. Може и да пак да почнем в тази серия. Миналото година пак бяхме в лоша серия и накрая видяхте къде стигнахме. Така че първенството е много дълго. Благодаря, пожелавам успех. Мерси. Чао, чао. Ай. Успех. Thank you.